Над 1000 пожарникари и военнослужащи участват в локализирането и ликвидирането на 95 произшествия. Овладени са пожарите край Харманли и Отец Паисиево. Благодарение на намесата на пожарникарите и българската армия е спасена от пламъци вилната зона край Харманли. На двама огнеборци, пострадали по време на работа, е оказана медицинска помощ и те продължават своите действия. Пожарът, разразил се в ямболското село Воден, се насочи към село Крайово. Евакуирани са хора. Калояновското село Отец Паисиево е едно от най-засегнатите от пожарищата селища. По време на трите дни пожари, формированията от сухопътни войски действаха съвместно с пожарната команда, пожарна безопасност и защита на населението Пловдив. Изпълнявахме задачи съвместно с тях. Действахме всеки ден на три фронта, като гасенето ставаше най-вече на ръка с топалки, лопати и гръбни пръскачки. Там, където не могат да влезнат машините, там бяхме ние. Колко са военнослужащите и от кои формирования, които се включиха? Вчера и оня ден бяха само от 61-а бригада. Днес сме от три формирования. 110-ти полк, 4-тият ирийски полк Асеновград и 61-ви дивизион към 61-а бригада от Казанлък. Имате ли информация как е започнал пожара и защо се е развил? В селото хората говорят, че се от вилната зона е тръгнал, обаче няма нищо доказано. Тръгнал е от ниското, е тръгнал нагоре по гората и се е превърнал в върхов пожар и оттам е станало страшно. Смятате ли, че вече е потушен пожара или очаквате още огнища? Няколко пъти днес уж беше потушен и пламваше отново. Така че нищо не мога да кажа. Дано, дано. Доколкото разбрахме, са се включили хеликоптери от чужди държави? Два хеликоптера прилетаха и гасяха. Единия беше словенски, другия чешки. Добре. Зареждаха от язовирите и доста помогнаха за гасенето. Няма нови запалвания на цел Отец Паисиево, но дежурството и наблюдението на целия периметър на пожара ще продължи. Имат леещи огнища, които от време на време се възпоменяват, но огънят не е разширил територията си. За военния телевизионен канал от село Отец Паисиево, Добрин Иванов и Борислав Василев.